Едва ли има някой, който да не обича стихотворенията на Робърт Бърнс? Едва ли има някой, който не е чувал това стихотворение, което съм ви избрала днес? Закачка и любов. Идейки се запахтя на вечерта веднъж, Джени вир водица стана в цъкналата ръж. Джени зъсне цяла. Джени пламва изведнъж, бърза, мокра, до колене в цъпналата ръж. Ако някой срещне някой в цъпналата ръж и целуне този някой някого веднъж, то нима ще знае всякой где, кога, веднъж някого целувал някой в цъпналата ръж. Целунете човека до себе си. Нека всички да знаят.